Будител е термин, навлязъл в съвременния български език със смисъла на човек, който през целия си живот активно популяризира и извежда в приоритет знанието за националната история и правилната употреба на майчиният език, както и преклонението към родната култура и национален дух. Известни български народни будители са Свети Паисий Хилендарски, Софроний Врачански, Иван Вазов, Константин Костенечки, Владислав Граматик, Матей Граматик, Свети Иван Рилски, Неофит Бозвили, Иван Селемински, Иларион Макариополски, братята Димитър и Константин Меладинови, Георги Стойков Раковски, Васил Левски, Христо Ботев, Стефан Караджа, Хаджи Димитър, Любен Каравелов, Добри Чинтулов и много други. Първоначално като будители се определят просветните, религиозните и революционните дейци от българското възраждане през 18-19 век. В по-широк смисъл към категорията на будителите можем да отнесем всички бивши и настоящи училищни, книжовни, читалищни, театрални, музикални и други културни дейци, които, макар и неизвестни за широката общественост, допренасят с делото си за духовното израстване на българина. Празникът Ден на народните будители, 1 ноември, Ден на свети преподобни Йоан Рилски Чудотворец, 19 октомври по стар стил, е предложен и въведен през 1922 година от Стоян Омарчевски, министър на просвещението в кабинета на Александър Стамболийски. Учителят. Учителят е буквичката първа, изписана на криво в тесен ред. Но ето, дума става, мисъл тръгва, да търси истината посмело и напред. Учителят е точица едничка, началното на хиляди лъчи, звездата, не далечна, не самичка, а грейнала в детските очи. Учителят е четка и боичка, дарява със свят, не листи, а съдби. В картина вижда имената на всички, но в най-прекрасната, чиста и добра. Учителят е нотичка игрива, протегнала към другите ръка. Тъй ражда се мелодия красива, извън бачанка светлата дъга. Учителят е географска карта, разглежда с любов и интерес. Надскочила и норм и стандарти, за да го има утре още днес. Учителят, той е горде и здрава, с ум, сила, вяра и сърце даре. И не защото е учител станал, защото за учител е роден.
приличат. Така ще бъде, но за кратък срок. И ние ще пораснем, а тогава възможно е големите урок. Учете не от нас да получават. Казваме с пълен глас. Хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. С грешка казват тези първи клас. Не могат да четат, а само сричат. Приятелството помежду ни, щом заедно се учим всеки ден, от буквите да правим думи. Казваме с пълен глас, хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича първо клас. С пълен глас. Хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се... Може би облаче ще полети и щурчето ще засвири на цигулка. Като ручейче вода почва синята река, а приятелството почва с усмивка. Като ручейче вода почва синята река, а приятелството почва с усмивка. С усмивка слънце в деня и дъждът и бурята ще се отидат. Усмивката сега и за тебе сто усмивки ще пристигна. И тогава може би облаче ще полети и щурчето ще засвири на цигулка. Като ручейче вода почва синята река, а приятелството почва с усмивка. Като ручейче вода почва синята река, а приятелството почва с усмивка. Васил Левски е първа няколко пъти в България, но сме се срежа от тайния революционен комитет, за когото народа срещу доставка се прави. И всичко това прави сам. Не заради някаква награда или отплата, той се изречал за България и има за бъдеще по това. Дякую, да се молим и ние потомците да се погледнем в очите, да се вречем в ръка на сърцето, че ще бъдем в ръце чисти и сълнани. Мълчиш, но твоите очи говорят, че името България трябва да просъществува. През враговете и за тази цел са необходими един Левски и цял един народ до него. Крапче, крапче, първолапче, тайно истата заплаче. Иска мама да ръчита, гледа другите речита. Още никой не познава, трудно първолап се дава. Крапче, крапче, първолапче, няма, няма да заплаче. Първолап, първолап. Първи букви АБВ, първа среща с момиче,
птица, първа раничка тетрадки, първи лепчета за сладки, първа седмична програма, първи чин един за двама. Първо лад, първо лад, в училищния план, първа стая, първи ден, първи изпит, първ проблем. Първо лад, първо лад, в училищния план, първа стая, първи ден, първи изпит, първ проблем. Крапче, крапче, първо лаче, гордо раничката влачи, той е вече ученик на големите връзди. Училище бяло, от слънце ограно, ти нашия дом си любим. Словата на двамата солунски братя в нашия свят ще вградим. Словата на двамата солунски братя в нашия свят ще вградим. Не знай ни пътеки навред по земята, в живота си ще извървим. За детството свято и щурото лято на тебе ще благодарим. Не знай ни пътеки навред по земята, в живота за детството свято и щурото лято на тебе ще благодари. Ако до всяко добро същество застане поне още едно, ей, ще започне такъв живот, че само си викам дано. Ако към тия две същества прибавим и още две, ти знаеш ли колко прави това, най-малко 1002. Щом няма никой сам, щом ти е трудно, не се колебай, не страдай тук така. Ела, приятел, и лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 до всяко ново същество.
напред, гледай, някой ден ще дойде твоето време. Тогава ти ще действаш, ние ще стоим за тебе. Вярвай в доброто, следвай своите мечти. Остави ги да те сочат, няма нужда от сълзи. Не живей във време, в което за афери нямаш време. Бъди добър и вярвай точно като мене. Добро същество, застане поне още едно. Ех, ще започне такъв живот, че само си викам дано. Ако към тия две същества прибавиш и още две, ти знаеш ли колко прави това? Най-малко 1002. Дано, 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 дано. До всяко добро същество застане поне още едно. Тогава, тогава предвиждам какъв живот, че само си викам дано. Тогава престава да те е страх и от страха те е срам. Щом има някой с теб, мен и спях, щом няма никой сам. Щом ти е трудно, не се колебай, не страдай току така. Ела, приятел, и лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 дано. До всяко добро същество застане поне още едно. Тогава, тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано, дано. Живот, ще само си викам дано, дано.